Чуємо? Коли? Чуємо? Поглянь на сам. Поглянь на сам. Так, ці проблеми. Да, гудзилището. Човека. Вижте какво. Грузилище. Бай! Няма пък, аз тук съм нея. Добре, аре без да казвам. Имаш ушна кал. Ще го кача. Още ушна кал. Леля ми е тук. Какво е това? Ще кажеш леле или? Здрасти! Кафяви очички. Сава зомби. Аз се стрих. Умна ли си? Да. Виж какво роби в телефона си. Снимата! Знам я. Че не мога. Чакай, чакай. Ушна кал. Дани. Ай, двамата. Ушна кал. Тя снима наистина. Симона подплашва мъжете. Мъжете бягат от нея. 6 секунди. Не стана. Моята 2 минути. Аз честно го снимам. Една минута стана. Една. Моята 2. Виж. 2 минути. Ето. Маме, 2 минути. Една минута и 10 секунди. Моята 2 минути и 10 секунди. Симона никога няма да го минеш. Да. Невъзможно. Е, така ще закрия камерата. О, уж така, уши, уж така. Симона има уж така. Една минута и 40 секунди. Терористите. Един зад бардалката, друг за дърво. Тятош? Де сме не? 2 минути станаха. Моите 3. Фу! И аз. Симона, и аз тебе. Загубеняка! Види, кога ще го правят с къмра? Докато ни свърши паметта. Давай секси! Гаджето на Дани. Гаджето на Дани. Пламена. Победа! Ето, победа! 3 минути. 4 минути. Ау! Една минута към я. Няма да ти е последен. Победа, чайте стимула. Още уж така. Пламена, че прави зайчета. Да, 5 минути са. Твоите чест. Може 5.
Още така може се наближава пораства. Чакай, той видя твоите ляне, снимаме да те вкара в колело. Да, как се трепиш? Да паднеш. Давай. Ти си, да паднеш. Имаш още камъче! Ти продължих. 6 минути. Кученце. Куче. Кч-кч. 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 Момчето, което наплю момичето. Дай още наплюнка! Към нея. Не към мен. Момичето тук що се преби. Да, точно така е. Още се пребива, виж. Е, сега ще се пребие. Преби са. Най-сетне да има малко екшън. О, момчето с колело идва да отведе принцесата. Симона. Момчето с червеното колело иска да отведе принцесата. Принцеса Семка. И Пламена иска да отведе принцеса Семка. Виж, Пламена преследва принцеса Семка. Симона и Семка. Принцеса Семка идва на сак. Тя се приближава се. Още се приближава. Момчето с музиката ви прече. Приближава. Пламена още я преследва. Ей, Пламено! Къде бе? А не бе. Пламено! Къде е принцесата? Принцеса Семка. Къде е принцеса Семка с ущата кал?